Днес ще ви разкажа историята за мечето Криспи. Много, много отдавна това меченце било живо, защото слушало баща си и било щастливо. Но Криспи имала ужасен проблем. Била изпълнена с любопитство. Да, и един ден видяла нещо ново и умряла. Ей, така? Да. Всеки път едно и също. Разбрах, тате. Няма да правя нищо ново и различно. Само така, Тънк. Семейството ми оцеляваше, защото спазваше правилото на татко. Никога не напускай пещерата. Не посмяхме да тръгнем по широкия свят. Но едно не знаехме, че нашият свят ще се промени. Ип, слез бързо! Пещерата! Живо! Пазете се! Трябва да видите нещо. Прекрасно е! DreamWorks представя Крут.